какво става, хора? Не искаш, нямам видео на Brawl Stars. И така. Само да ме зареди. Много кринч. О, зареди. Имаме прогрес. Започва. Чакай, ще играете с мене. Да. Аз ще играя с него. Да. Ще правим прости. Така е. Много ще крещим. О, Чакай, че ми е лагва. какая. Само 5 секунди. Добре. Тебе на минус ще би станало и давам ти френд О, реквест. дай, че Давам ти френд реквест. не става. Дарох ти? От тук. Не става. Имаш инвайт. Имаме малък проблем. Ще напиша това. Да и направя, да напиша. Сега ще го пиша 15 милиарда години, ама както да е. Клавиатурата ми се спана на най-шпаното място. Ай, пишуе. Да, чакай. Шест. G. 7. Добре, джойн. Така. Така, не искам мапа. Надолу ли ще играем? Да, ще слагам Корделиус. Или после пък може да разцъкаме трайхарда. Айде. Но първо дай да загреем малко. Да. Ще пусна една игра с бус. Да. Но як скин. Да. Сигурност. Сега за малко ще увелича звука. Ох, Давай. цепим. Уф, чакай, че ма наби. Двамата имаме такива обръчи между нас. Обърч. Ама чай сам да не наприснете от другата страна и да стане сандвич. Защо си като снимаме умирам по най-тъпия начин? Да, брат, винаги. Иначе къде не снимам, брат, 30 ранкит. Той на видео е невъзможно да го направя. И аз стъмвай ги и двамата. Не. Сега. И двамата. Как стара. Ох, как избягах. Уж не сте видели. Аре, бе, Крочо, я се приближи. Аре, бе. Как му затиснаха? Че Играем много трагично, между другото. Еми, Това е един пример не сме загрели Оф, още. по време на запис. Тук има сърча. Ох, брат, аз съм дете. Не е само сърч. Мале, брат, стана на едно. Не. Бягай. А, така. Ай, там ма някой. Айде, гъга. О, не, брат, си в сандвич. Една секунда. Брат. Това е един пример. Добре, аз няма скочите ли цепа? Там е една игра на нокаут. Да, пробай Пайпер. Ти с? То с мапе. Честър. Гриф. I'm sugar and spice. Но кринч музичка. Това видео ще е весели, защото не мързи. Не заради това, шегуваме се. Защото трябва да направим 30 абоната. 30 абоната И ще... почваме едите и почваме всеки ден ново видео. Да, и ще подарим на някой Brawl Pass. Вие имате огромен шанс, защото са 30 абонати. Да. Не са 100. Както Ванко
Така че... Ще набанат за авторски права. Върна ли? Аз пайка на едно. Бали защо като снимам... И двамата ги сцепи. Брат, като снимам видео, играе като най-насрания. Ох, Браво, бе! как го цъфнах. Влизам мидъл. Оу, как го цъфнахме. Те май не ме видяха се на тос. Ела, бе. Аре, брат, няма да умра, бе, спокойно, бе. Спокойно няма да умра, бе. Ама да ни банат видеото в Русия. Ще кричим. Трябва да сме чули. Миналия канал съм беше шел да го банат в Русия видеото. И точно ни, буквално бяхме направили 100 и няколко абоната. И точно И ни банаха канала от Русия. Не от Русия. Руснаци, ох, доджвам. Чакай, че... добре, хилнах. Брат, на тази пайпър како изляза... Брит тъпялото. Браво, бе! И аре да умреш, брат. Ох, майка, че направо ги сцепя. Ой, колко кръщи, бе. Моля, пък. Още една игра. Ще изиграем после още една ду. И специално заради вас ще направим една игра на ду. Ще отдам с кит. И още някой. Да, не дей да ми ръкомахаш. Не. Една игра. Стягам се. Не. Нищо и 1001 изкупи. Взимам и по 13 купи на загуба аз. Верно ли, бе? Брат, играя само соло, знаеш какво ще стане. Надул много трудно. Ще играя с Едгар. Обаче, имаме предложение за вас. Не, знаеш какво, ако стигнем 50 абонати, ще играя с ки цяло видео. Стигаме 50. Цяло видео обаче. Цяло видео, Цяло видео. само с кит. С никой друг герой. Или ако направим поне 60 лайка. 60 лайка. Не. Затова 100 лайка. 100 лайка на това видео. Не 50 абонати. 100 лайка на това видео. И правя цяло видео с кит. Едитато. Да. Но тази игра, следващата игра ще направим една. Няма. Брат, ще направим. Брат, само соло. Ще направим и ако спечелим, задължително се абонирате и лайквате. Поне първо или второ. Чакай малко. Ох! Чакай малко. Брат! Не съм там! Не носи. Къв дочь трябва да направя тук, бе? Да, бе, брат. Добре. Що така са такова, бе? Как, от кога тая гола би под 4600? Нито просто ти спотол. Си на много малко да им. Аре, аз ли останах? Ей, губим, то е ясно. Те са да доджнеш. Дето? Леко. Чей да ни щупе дивана. Баща, имам шугара. Имам шугара, брат. Айде да влезем. Без кит. Сега една нормална игра. Няма да играем с кит на това видео. Искам първо да стигнем лайковете. Да ми покажете, че искаш да играем с кит. Добре, айде, так, правим. Да, и то на сол, защото на ду набрал. Те дам за... Брат, те са луди, бе. Само... Не, едва ли. Шели. Брат, какво стана, човек? Някакъв конечен глас. Дисконекна, ма. Ще да снимаме видео. Яко. Да. Аре, брат. Аре, connecting to сервер. Аре, по-бързо да се конектнеш сервер. Ако искате следващо видео с кит, 100 лайка, 100 лайка. 100 лайка по 100 това лайка, видео. защото не вижте кита смисъл. Аз днеска бях 1017 примерно.
So, Ще видите видео как се играе с кит. да, така ще ви направя туториал. Да играе ли с Мортис? Айде. Айде, пускам Мортис. Дай да минем това с стар дроповете и за да бъде видеото. Айде. Аре. Ама хора, брат, пускайте лайка, защото ще дойда у вас. Да не се караме. И ако направим 100 абонати, ще направя на един от абонатите ми да си даде акаунт, нали, да си даде акаунта и да му направи 30 ранг на кит. В смисъл, защото за сега имам само кит. И вече над 100 и нещо можем да направим раздаване на Battle Pass. Battle Pass, Brawl Pass. Ох, чакай, ти нали е клонинг? Ох, да, Да. клонинг е, брат. Цъфна го! Дай, на едно е. Не го цъфнах. Споко се умира. Ще се... О, не, дай на майка. Как започваш от дай на Чакай, че аз сега съм се филмирал с тези случаи, видя децо. Там са някакви, окей, дед, почина. Дето дай на май купила Мурц. Да, брат. Не, то стръгна натам. А? Не, натам, да, ето го. Тъпкит! Споко. Чай съм махам от въргава. Оставаме си в мидъла. И пишете кога искате нова видео. Моля да съобразите, че сме на училище. На дъска. Така че... И то се едва лядната е. Сега това лятната, Ама брат. на мен ще ми Всеки взема ден тела. по 20 видео. Ще правим може би през ден. Нещо такова. Да. Брат, влизаме на тези. Така че... Кито е на 2 пауър кюба, не ме е страх. Влизам. Давай, мачо! Дед? Брат, не може да стига с... Чакай, че филмирах съм много, брат. Но, чакай. Чакай, сега ще Напълника. Чакай. взем тази бомба. Споко, виж го колко е слаб. Той насра. Оп. Не. Брат. Много тежко сме филмирали. Брат, пиян ли си, бе, че удръшай? Не, брат. Как дай на майка направи ти, бе? Искам да видя колко купи моя дай на майка на този. Супер, поне епик, моля те. Супер. Че да видим. Искам да видя на този. Ще ги раздай на майка. Да, добре. 611. Какво? 32 ранг. Този е луд. Този е луд. Малко кринч музичка. Да, брат, то така... Чакай, те нови видеа гледам, чакай. Не. Писа един мурц да не дойдете, му да му унищожи. В момент съм много дозая на О, майка. Едгар е на малко. Ах! Брат, това е Уилоу! И какъв е уивал? Ох, чакай, че брат, аз съм напутах в Едгар, като... Бях малко тъп. Я направи дабъл джамп. Чакай, ето. Брек да му. Браво, бе. Не. Счу, влизам на Счу. Спокойно. Не да му скачаш, брат. Уилоу ще уби. Този динамайк може да ме ланшотне. Не може. Да, знам, казвам го те. Да, влез, Счу. Може. Счу, влез. Не бе, брат. Сега откуда ще правя? Точно два. И сега сам махаш. Браво. Джъмпвай. Джъмп. Браво. Айде, дед. О! Не, брат, поне да беше умрял. Да, я зацикам една игра за една майка. Аз значи съм смърт. Стар дроп.
Ай, накрая шилто. Чакай. Ариар. Между другото, на мен сигурно от един месец не ми е давал мичък дори. А не даде ми са падна плея райка. Чекай да ми даде на майка. Малко ми е насран. Тъй реджи, бе. Don't you wait for some waiting for you. Next gonna need it off of me. Can you take my dad? Gonna sneak it. Малко кринж песни. Къде стане по-забавно Гледай видео, сега как че се тук прави. една дума не се проговори. Виж сега ще науча, гледай. Пускаш и тъй динамита и стреляш. Помощ! Аре, динамит. Айде лека нож. Какво лека ножа, брат? О, тото е лилио, бе. Аз мислех, че е газ. Знаех си, че е там. Спокойно ще избягам. Тъс пък. Дай рит. Ох, Хора, още 2 игри. не още 4. За да взема стар дроп, Ще игра с него. че нямаш джинджа, бе. Аре, не то. Искам да пишете също в коментарите Спартак или Черноморе. Ще лайкнем тези, които са хубави коментарите. Брат, на мен ме зарежда като на баба ми Нокета. тернита, брат. Скана ми е много грозен, знам ли. Да, браво. Чакай. А, така, както чето. Спокойно. Тя да изнищо ми се прави на много отворена. Аре. Аре, бе. Опа. Аз скачих нагоре. Опа, чакай, че. Чем за Пайпър? Не, бе, има кица супер. Лодка. А, да, стой там. Стой там. Тя е чумра. Атка. Стой там. Брат, искам това да ми скочи, бе. Аде! Бащи го пак. Опа. Оп, не му е махитни, брат. Патвишко, той не му. И ко направи, братле? Пак е мъртъв. О, мъгъл, стана на 25. Вече е на 0. Тука. Да. Абе, Аре, бе. стига, бе, брат, те са бати бързик. Опа. Мечка. И мечката ги сцепи. Брат, раздай на мек ще ми... Щеш да умре от мечката, смисъл. Опа, то се е филмиран. Брат, ти се набута. Охо, дед. Брат, между шамарите са. Махай се. О, шит, дец. Брат, не мога така, бе! Брат, ако тази игра умрем, видеото приключва. Брат, аре. Хубаво, чай ще играя. Не. Аре, Ако тази игра загубим, видеото е over. Няма да загубим. Чакай се. Ще се змиеш. Като пиле. Кефи ма. Брат, ето виж го. Чакай. Аре, чупи, бе, брат. Ще гледам. Точно сега ли, брат, ще има Dynamite, бе? Филмиран. Точно сега ще има Dynamite, което не съм спорт. Ко правиш, бе? Ко правиш, бе? Тихо. Брат, но не, Джиджи. Не. Успях. Те са много шумирани. Уби го този робота, е.
Кручо, а не. Атка. Чакай, те супер филмиран, бе. Брат, Човек, какво да направи? дет. Опа. Ари, трето място не съм близа за него. Дей. Да, 0 купи. Като играеш с кит, значи... Бъстър бъди. Дай се снимам телефоните. Аз към съм стос. Хубаво, добре, Ари. Май да сме с Разменен телефон да мога да играе. Да, му изпечелям. Чакайте от с кит. Да, аз вчера бях 27 ранг. Аз чам мига. Аз когато съм до тебе ми пълни такова ли, бе? Да. Ама супер, че е много тъп. Опа! Тук си осрам много тежко това. Аре, скочи ме. Че се зарежда спра. Брат, той пълнче се зарежда. Много е тъп. О, как го нагърмя. О, убих го. Убили го е! Той е доста трагичен начин. Ари, дай се пиго. То скоро ще по... Какво? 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 Остана на 12! Киличето стана 12! Я се качи върху мен и тук ги бомба. Чакай, не. Тут няма никой там. Брат, усрах се. Поне аз си го заредих моя. Давай. Ей, тук вече. Човек. Ей, тук вече сме джиджи. Чакай спокойно. Да, тук сме джиджи. Брат, мен ме заклещиха. Споко. И аз съм заклещен. Бягам. Бам. Да, бе, дай Едгар! Човек, то не е възможно да се спечели, бе. А на 30 ранг. То ни така не ма... Къде отчиджил е, бро? Айде, джиджи. Да не му... Супер е трагичен. Да, супер е трагичен, брат, сега има много гаджети. Перфектно. Абе, дайте тук долу да ги нацепим. Айде, убих го. Ела тук долу. Браво! Оп, убит, оп. Дит! Скача му! Дит! Чакай, че филмара да не има така дома. Кабам. О, мале, много сме луджи. Дай рей. Много сме Трябва ти още една победа и си 21 ранг. Стига, бе! Иди да мърдаш много телефона, защото се чува си едно има вятър. Да. I'm a cat, of course I win. Ай, чекай, аз толкова време съм който съм му запълнил всички реплики и глупости. Добре, този бокс тук ние трябва да го вземем. Шели. Я се учи при баба си. Аси ме густас. О, не. Филмара ще убие, бе, брат. Опа, чакай, копирайт ще получим. Тъй като аз превъзходно. Айде, лека нож. Направо ги кърчим, бе, той е бачо долуто. Айде, почни да ме стреляш, Женчо. Опа, чакай. Айде, почвай. Сега ще умреш. Ми ще умра много ясно. Опа. Айде, ако ще умре. Близ. Покажи. Какво правиш, бе, брат? Айде, лека бочица. Чакай. Чакайте с 10. Това е луп. Споко. Айде, дете. Брат, не губим. Не. Аз ще пуснах супера! Да, ма той супер е трагичен. Дай play again. Не излезе, дай play again.
Супер е трагичен, Нали брат. спуснах шивания супер? И най-тъпта, Последна игра. Но дълго става видеото. ако загубим. Ако спечелим. Когато спечелим първо място, видеото приключва. Чич по този бокс, аз ще имам соло, ако не за и тези двата. Като ако... Защо изричаш такива думи? Сега тук някакъв друг кец. Не иска са бил. Ама ако искаш, чак да му покажа кой е 30 ранг. Ела тук предло. Трагичен! Пича сигурно е 2 купи на кръст. Не знае с кой 30 ранг се занимава. Опа, чакай! Видя ли пича как се залъга той на срак, като спуснах гаджета? То здай на майк тук какво седи много... За много умен съм мисли, като ми седи за той дървенто. Много си умен, брат. Брат, трябва да придърпам някой. И този морц. Колкото че е по-близо, толкова повече взима. Дет. Толкова не беше дед, брат, вече ще да е. Трябваше да си изстрелям просто. Ето с Анджел за много умен съм мисли. Еми. Са... О, горе има човек. Дай да зареди успена. Горе ли? Той е трагичен, да има. Е, тук има човек. О! Как така? Брат, видях, че Чак имаш... си насрах гаджета. Айде. Пусни си гаджета и... Нямам гаджета. Айде. Опа, аз мисля, че съм в раста, съм се виждал добро. Айде, лека нож. Брат, първо място, човек. Добре, защо? Ами 21 ранг ти е вече. Стар дроп, че това. И с това май ще приключи днескашното видео. О, не! Има стар дроп. Не, нямам. И нещо фри в шопа. Имаш. Нямам стар дроп. Имаш. Имам. Не бе, не отваряй шопата, от 15 000 години ще се отваря. Видях. Трябваше по-рано да кажеш. Не! Брат, аз никога не вземам нещата от шоба, защото... Най-тъпия плеер тайтъл е на Кит. Смисъл мяу, брат. Мяу. И, да го отворим със силата на простията. Аре, кой е легендари ще продължи видеото. Да, легендари ще... О! Да, не! легендари. Легенд! Трябваше да кажем, ако е легендари, ще продължим видеото. Нямаш пак да го продължим. Те човек. това Това завършва нещо видео. Ако видео стигне 100 лайка, знаете кой цъкам. Да, цяло видео ще играе с киднята. И така ви може да се абонирате за канала, да лайкате и така нататък. Ай, чао!